Здравейте, аз съм Радослав Вълв от Free Traders и днес 23 ноември ще ви представя нашия анализ на валутната двойка евро-долар. За тези от вас, които не следят редовно нашите анализи, ще започна отново от седмичната часова рамка. На седмична графика разглеждаме цялото покачване при тази валутна двойка като двоен зигзаг, който още не е завършил и очакваме още едно възходящо движение с 3 вълни за край на първичния възходящ тренд. По този сценарий разглеждаме междинния хикс, завършил като ABC с пропадането до 1.1875 и от тази стойност нагоре разглеждаме покачването като тройка за край на вълна Y. На дневна графика вече имаме завършена А вълна с покачването от 1.1875 до 1.4939. И разглеждаме пропадането от 1.4939 до 1.3145 като вълна B, която вълновата структура допуска да е завършена като троен зигзаг и да сме вече в началото на възходящ тренд нагоре за вълна C. Докато цената е над 1.3145, ще се придържаме към сценария, че вълна B е завършила. Съществува и възможност вълна B да заеме по-сложна формация и чак след това да видим това възходящо движение за вълна C. На по-малката времева рамка от последния ни анализ на сам цената беше на стойности около 1.3420, някъде тук, и очаквахме да видим корекция поне на последното пропадане от 3.801, като очаквахме стойности около 1.36-1.37, цената се качи с двоен зигзаг до 1.3614 и след това продължи нисходящо движение надолу. Разглеждаме пропадането от 1.4248 като корективна формация, която ще се развие като двоен зигзаг и в момента сме в финала на този двоен зигзаг в вълна Y от Y. По единия сценарий пропадането се развива като двоен зигзаг с 7 броя вълни, като от междинния хикс на 38.01 имаме едно пропадане с тройка за W, хикс вълна до 36.14 и очакваме развитие на две тройки за вълна Y от Y. Съществува и възможността този междинен хикс да не свършва тук при 36.14, а да се развил като по-сложна формация, триъгълник, и да свършва ето тук. И от тук надолу да видим една тройка за вълна Y, с която да се приключи цялото корективно пропадане от 42.48. По този сценарий, след като завърши вълна Y, ще видим възходящо движение нагоре, което ще пробие 36.14 и ще остави пропадането с 7 броя вълни. Структурата на малките графики не е много ясна и допуска още една възможност от към вълни да се пребори пропадането. Да разгледаме първото пропадане от 42.48 като импулс с някоя удължена вълна или с късена пета вълна за А вълна, корекция като двоен зигзаг за Б вълна и развитие на крайен диагонал за С със съответно първа вълна, ABC, ABC за втора вълна, ABC за трета вълна и четвърта вълна отново може да свършва тук при 36.14 като двоен зигзаг или да има развитие на триъгълник за вълна 4, тя да свършва ето тук и да видим ABC надолу за вълна 5. При този крайен диагонал трябва да се има предвид, че вълна 3 малко по-късо от вълна 1, което означава, че вълна 5 трябва да остане най-къса, за да е спазено правилото в една импулсна петица. Вълна 3 никога да не е най-къса. Това означава, че зависимо с къде свършва вълна 4 тук или тук, вълна 5 трябва да бъде по-късо от 380 пипса. Ускорение и пробив надолу, пробив на ключовото ниво 1.3145, ще означава, че може да преминем към мечия сценарий, който разглеждаме. Отново се връщам на седмична графика. На седмична графика допускаме ето този междинен хикс да не е приключил и да се развие като троен зигзаг надолу. Двоен зигзаг, извинявайте. Това означава, че ще видим още веднъж пропадане под 1.1875 и чак тогава тази тройка нагоре за финална вълна Y. На дневна графика с тройката нагоре допускаме от 1.3145, че може да е завършил този междинен хикс и от тук да започва нова тройка надолу за Y вълна. По този сценарий, най-мечени сценарий, в момента сме в поредица от първи и втори вълни и сега цената ще ускори, ще пробие 31.45, ще видим много силно ускорение надолу. Минус за този сценарий
е, че първите и вторите вълни от по-малък порядък са с дълбоки връщания, с бавни връщания във времето, което означава, че имаме загуба на ускорение. На този етап е по-добре да изчакаме, да видим дали ще има пробив на ключово ниво 31-45 с ускорение, или според бичия ни сценарий цената ще пробие 36-14 и ще означава, че пропадането останало корективна формация и ще видим силно възходящо движение нагоре. За сега това е от мен. Благодаря ви за отделеното време.